Косата й пълна с въшки. Гниди. Ей, те големи гниди има. Въшките да не ви говоря, като бръмбари. На главата й ходят. Аз сега трябва да чистя органа. Трябва цялата къща да обезпаразитявам. Ама аз съм виновна. Не трябваше да я взема на гости, тая курва. Не трябваше да я взема просто на гости. Ма аз откъде да знам, че тя има въшки, бе, хора? Откъде да знам? Тя на телефона друго изглежда, на живо все едно от камион е блъсната. Курва проклета. Утре си намерих хотел, махай се от тука. Махай се, ти направо ми зарази къщата с въшки. Ариана! На тебе говоря, махай се, не ме гледай така. Намери си утре къде ще вариш, имаш пари. Имаш пари, махай се, не ти искам нито парите, нито нищо. Банковата ти сметка, портфейтова ти са пълни. Пачки. Проститутка си сигурно, зато и ги имаш. От нея, вижте, нерви получи. Но ми изглежда умалмушена. Много си млада, за да разбереш. Кажи го на Нобеловия комитет. Разбрах. Тревожа се за бъдещето си. Малко вероятно е да се нарок. Нервите си вдигнаха.